Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Darkman и тук при мен е... Как се казваше? Десислав. Да. И играем Counter-Strike. Аз така малко са лигав. И аз пръснах моя приятел. А той се пише Роналдо, там виждате го. Аз съм аноним хакер. Ако един влезне там аноним някакъв, там един друг, от моя, ако влезне някой други от клана ми, ще стане прекалено силно. Да бе, аз сега ви пръсвам. Да бе, моя клан направо ще разбия, ако ти имаш клан и аз направо. Аз имам клан, не ти нямаш. Ще го разбим. Не ми е нужно. Ай. Умри, бе! Бах ти, бе! Ярд! Не е задължително на ярд. Задължително е. С нова АВП едни хедшотива няма. Не. Какво е той, бе? Сега разбра... Ооо, този къв хед му набих. Аре, хора, никой не ме защитава мене. Направо. Аз пък и те за кеф ще взема калашника. Видя ли на Blood Sugar какъв хед му набих, човек? Абе, баче. Беше брутално. Браво. Ще мина от вашата, защото те слаби. Не. Още един хедшот, брат. И то убиха. Не дал. Смутаняк. Heads on. Нали? То знае, че се пише с май не. Оня сигурно е админ. Ама гледай, не стане много дълъг клипа. Изиграем още 2-3 раунда и спирам. Що? Защото ако е много дълъг, става на части става. Да, разбрах. И не искам там да... Той тут Heads on е с хак. Или той е по-точно админ. Човек, искам да ти кажа нещо. Какво? Аз съм хак. Да, ти го знам. Играя с аймбот. И затова ги кръка. Гледай. О, майко! Педерас грозен. На мен или на него? На него. Ще бъл майка му. О, хедшот, майко ти. Избяга ли е? Няма да избягаш лесно. Направо ти го пръсна. Бейбе. Аз се съглася да си взема едно снайперче. Ето то. Мен ма кикнаха. Кикнаха за обида. За какво сте? Че бъл педерасите. Друг сървър. Няма, ще бъл педерасите, не знам. Чай само този рунд. Ще Те натраскам. баннаха. Да, баннаха, бати заради че. За една обидата баннаха. О, майко, това беше брутално. Какво е? Как то сме мина пред лицето и му набих хедшот. Ще го видиш на клипа. Чао, хора. Не забравяйте да се абонирате, да пишете по някакви коментарчи. Ако ви хареса, опишете. Добре, чао.